И какво? Сега да продължаваме да говорим за разни футболисти, къде са умрели на работното си място, сиреч на терена. Или да почнем да ви разправям как се правят закуски. Български баници, кремвички, тутманици и разни други сироти. Оня келеш, разбираш ли, отива, върши си работа колкото може добре. Колкото може добре. Ако не се върши добре, умира на терена, престарава се прекалено много и айде, прадни два пъти до там. И същата работа е при мене. За какво си говорим? Той живота е такъв, няма значение какъв си. Няма значение какъв си. Може си най-големия олигофрен на този свят, умираш. И добре да живееш, идва един момент, умираш. Но важното е да не тормозиш хората около себе си. Това е важното. Да не трупаш богатства за сметка на другите. Защото това богатство, разбираш ли, не можеш да си го занесеш в гроба. Единственото, което мога да направиш, е да живееш с него. Ама да живееш докато си жив. Като умреш край до там. Направете пак връзката с футболистите. Давате много пари, защото очакват много от тях. А те, понеже идва един момент, вече не могат да го дадат това, което се очаква. И затова яко наркотици. Яко. Всички западни спортисти. Не само футболисти. Всички. Аз се спомням в моето детство, разбираш ли, Бен Джонсън. Първия, който направи такова, пробяга 100 метра под 10 секунди. Страшна история, страшно нещо. После се подобри рекорда. – 25 години след това излезе информация за всичките наркотици, които ги е лапал. Колко е бил надрусан, разбираш ли, докато е правил този световен рекорд. Е хубаво. Като е направил този световен рекорд, кога е бил надрусан, защо не го му премахнаха, бе? След него излезе друг, който му подобри рекорда, след него излезе още един, който подобри рекорда. На всичките ли да махат рекордите? Няма такова нещо. За един спорт без наркотици. Спорта за един мирен свят. Спорта без не знам си какво си, нали, всичко. Майка ми заеба. Те западняците и спорта го плескаха. Яко го плескаха. Обаче, за да се оправдават, разбираш ли, излизат едни такива статии. Руските спортисти били надрусани и не знам си какво. Оле, оле. И айде, санкции. Санкции не само на руския спорт, на самата Русия. Що не си дадете санкции на вашите спортисти, бе?
Аз нямам представа дали руските спортисти кога правят такова световни рекорди, някакви европейски рекорди или печелят някакви състезания, са били надрусани. Нямам представа. Българските спортисти най-вероятно и те са били надрусани, кога правят световни рекорди и това, а може и да не са били надрусани, нямам представа. Ама така и така всички друсат, разбираш ли, лапат да се късат, но тогава да ги оставят на спокойствие. Бе. Да лапа кой колкото се може на добре, да не правят проблеми на никой спортист, му е зоба и каквото намериш за добре, ходи ритай топка или фърляй топка или не знам какво, дигай тежести или бяга или тя си, това работа, брат, тебал, загубеняка, разбираш ли? И ако искаш, мри. Умираш там, край, пишат те, то се назобал и умрял. Ако другите искат да зобат и да мрат, да зобат, тя си тяхна работа. Нема какво да ми се правят на интересни. Нема какво. Ще зобат, да зобат. Като искат спортни рекорди, които не може да ги постави човешкото тяло, защото човешката натура не е такава, да зобат. Една горила. Една горила с лекота може да вдигне с една ръка 200 кг. 200 кг тежест, без дори да се притесни, без нищо. Една горила, бе. Не си го правим етап. Нито се е назобала с някакви медикаменти, нито нищо. Обаче на нея тялото ѝ е направено по различен начин. И има медицински такова обяснение на този феномен. Уж и тя е човекоподобна маймуна или ние сме такова горилоподобно същество. Обаче за нея това не е никакъв проблем. Една горила може да ти вдигне 1 тон с двете ръце. 1 тон тежест. Една горила. Има си филми, научно-популярни, погледнете ги, гледайте ги, колкото и странно ви се струва. Това за горилата не е никакъв проблем. Обаче нейното тяло е направено по различен начин. Ние сме малко по-различни. И затова на нас такива тежести не можем. На нас и сърцето ни е малко по-различно и по друг начин действаме, и кръвоносните ни съдове са различни. Не можем на такива натоварване. И понеже искаме да се натоварваме, зобкай! Мой! Какво намериш там? Какво ти хареса? Медицината ще измисли нещо. Няма проблем никакъв. И после пуф, аре, умираш. Мрете! Колкото повече футболисти мрът на работното си място, сиреч на терена, толкова по-добре. Толкова по-добре. Защото толкова по-малко останалите ще използват наркотици. И у нея, дето кипичат разни чекиджи, боклуци, разбираш ли, по стадионите, викат, крещят и не знам си какво, ще им идва акъла, че футбола не е това, което беше при 40 години. Аз съм на 50 като дете, си спомням футбола, какво беше. Сега коментаторите ги слушам, той футбол бил по-развит. Да, много развит. Химическата индустрия, хапчета, наркотинченца. Вие ба майката. Мрете! С кеф ви го казвам. Мрете по стадионите! Мрете! Колкото си искате.